всички. Благодаря, че сте тук в този ранен час. Казвам се Кристина Дмитриева и съм ръководител на проекта Лидерство и управление на промяната във висшето образование. Проектът се реализира в рамките на програмата N+4. Проектът се реализира в рамките на програмата N+4 на Европейската комисия и е първия одобрен за България в рамките на настоящия финансов период. Висше училище Международен колеж координира проекта и консорциума, който се състои от 28 партньора и висше училище като водеща организация, общо 29. Програмата N+ цели модернизация на висшето образование, на системите за висше образование в страните, които представляват външна граница на Европейския съюз. В случая говорим, които представляват външни граници на Европейския съюз. Това могат да бъдат страни от Северна Африка, Източна Европа, Централна Азия. Освен това, нашия проект се фокусира върху страните, които представляват източната граница на Европейския съюз. В така наречената източна съседна зона има общо 7 страни. В проекта участват 5 от тях, а именно Армения, Беларус, Грузия, Молдова и Украйна. Общо 23 университета от тези страни участват в проекта. Целта на програмата по принцип е трансфериране на иновации в системата за висше образование от страните от Европейския съюз към страните, които представляват, отново казвам, външна граница на Европейския съюз. В случая иновацията, която ние трансферираме, бихме искали да трансферираме в рамките на тези 36 месеца, които предстоят, е всъщност управление на промяната в висшите училища и съответно стимулиране и подпомагане на развитието на лидерските умения на висшия мениджмънт. Основна целева група на проекта са ректори, заместник-ректори, декани, ръководители на катедри, ръководители на отдели, в общи линии висшия мениджмънт в висшите училища в тези 23 висши училища и в тези общо 5 страни, които току-що изброих. Основната цел на проекта, ще бъде всъщност подобряване на управленския капацитет в тези висши училища. Освен това, в рамките на различни дейности, които са свързани с сътрудничество с различни засегнати страни, се надяваме в рамките на тези 36 месеца да стимулираме един да инициираме устойчив диалог между всички заинтересовани страни, а именно участници в публичната администрация, членове на гражданското общество, представители на бизнеса, студентските организации, както и съответно други представители на висши училища в въпросните страни. Това сътрудничество и този устойчив диалог ще бъде, се надяваме да се реализира в рамките на така наречения виртуален мозъчен тръст, който е една от основните дейности на проекта. Между другото, заглавието на проекта е Лидерство, управление на промяната в висшето образование на български. На английски акронима е LAMANCH, така че и виртуалният ни мозъчния ни тръст ще се казва виртуален мозъчен тръст LAMANCH. И в рамките на него всички тези заинтересовани страни, заедно с представители, отново казвам, на висшия мениджмънт на висшите училища в тези 5 страни, ще развият една стратегия за управление на промяната. По принцип, темата за управление на промяната, да бъдем честни, повечето всички знаем какво е лидерство, всички знаем какво е управление, какво е промяна, но когато говорим за управление на промяната, това е всъщност това представлява част от управлението на човешките ресурси. Това, което ние ще правим в рамките на проекта, всъщност ще подобрим, надяваме се да подобрим процесите на управление на човешките ресурси в тези висши училища. Като казахме, че ще трансферираме иновации от страни от Европейския съюз, разбира се, висше училище Международен колеж е, както споменах вече, водеща организация, т.е. добри практики, иновативни практики в управлението на висшето образование ще бъдат заимствани от България. Останалите участници са наши дългогодишни партньори в Англия, това е University College Birmingham, наши партньори в Франция, Португалия и Гърция. Общо 5 страни от Европейския съюз ще трансферират иновативни практики в сферата на управлението на висшето образование в 5 страни от така наречената източна съседна зона.
Повода да ви съберем точно днес че всъщност днес е последния ден от първата среща в рамките на проекта. Първата среща, това беше първата възможност, когато всъщност се видяхме очи в очи, всички се видяха очи в очи в рамките на този доста голям консорциум. Между другото, това е един от най-големите консорциуми, одобрени за финансиране тази година в рамките на тази покана за предложение, за подаване на предложения. И, както вече споменах, това е също си първия български проект, одобрен в рамките на тази програма, което от една страна е наистина повод за гордост, от друга страна със сигурност е и голямо предизвикателство. На тази среща, която всъщност днес ще приключи след обяд, присъстваха, както вече споменах, представители на всички институции, на всички партньорски. Тук до мен стои госпожа Ангела Мицолица, тя от Молдовския държавен университет. Имаме 4 представители от Молдова, 4 университета, два държавни и 2 частни. От Беларус отново имаме 4 представители. Дори тук е госпожа Людмила Месникова, тя също е заместник ректор на един от партньорите ни. От Армения отново имаме 4 представители. 4 представители от Грузия, участници в проекта, и 7 в Украйна. Това не е дисбаланс, между другото, по-високия брой на украинските партньори в консорциума. Причината е просто доста по-голямата територия на страната и различните тенденции в развитието наистина в източна и в западна Украйна в развитието на висшето образование. Между другото, проекта от една страна цели повечето дейностите са фокусирани на институционално ниво, т.е. всяка една институция на институционално ниво ще бъдат проведени различни обучения с цел подобряване на лидерските умения, ще бъдат разработени различни документи, които всъщност ще покажат как промените, които се случват на национално ниво или евентуално на европейско в рамките на висшето образование, се отразяват конкретно върху институциите и по-скоро върху начина, по който се управляват човешките ресурси там. Основно ние всъщност се надяваме да направим разлика на институционално ниво, но поради доста големия брой, изключително високия брой участници в проекта и големия брой страни представени в консорциума, т.е. 5 от общо 7, се надяваме резултатите, които ще бъдат постигнати, научените уроци, както казваме, да бъдат всъщност репрезентативни и представителни за целия регион. И това е нещо, което също беше посочено като една от много добрите, една от силните страни на консорциума в всъщност коментарите, които комисията представи за проекта. Бих искала сега да ви дам възможност, ако имате въпроси, с удоволствие съм на ваше разположение. Освен това, Ангела също, тя говори английски, немски, с удоволствие ще превеждам и на български. Заповядайте, ако имате въпроси. Само да кажа още, че всъщност първата среща е тук в Добрич, следващата ще бъде в Англия след 5 месеца, ще бъде в University College Birmingham, които са наши партньори. И в рамките на тези 3 години, на рамките на тези 36 месеца, ще има общо 5 партньорски срещи, ще бъдат организирани 5 национални конференции на ниво партньорски страни, т.е. една национална конференция за Армения, една за Беларус, една за Украйна, Грузия и Молдова. Ще бъде, както вече споменах, разработена мащабна стратегия за управление на промяната и подобряване на лидерските умения на висшия мениджмънт в тези страни. Ще бъдат проведени серии от обучения, от една страна пряко на ректори и заместник ректори и други представители на висшия мениджмънт в университетите. От друга страна, тези тренинги в последствие, които ще бъдат организирани до година в Португалия. След това те ще бъдат проведени на институционално ниво и всъщност ще бъдат обучени над 780 представители на висшия мениджмънт във всички тези страни. Може да нещо? Както да слушам презентацията, дълго разбирам, че това е износ на добри практики от страни в Европейския съюз към посочените страни. Как съм ли идеята? Да, точно така. Вие точно влязахте, може би, минута след като споменах, че основната идея на програмата, темпус на програмата, е всъщност да трансферира добри практики от страни в Европейския съюз към страни, които представляват външна граница на Европейския съюз, основно в сферата на управление, основно в сферата на висшето образование
Като всъщност наистина механизма е в истински смисъл на думата трансфер на иновация. Нашата иновация е всъщност управлението на промяната, т.е. съзнателното и добре провеждано управление на промяната. Висшето образование, системите за висше образование в момента навсякъде по света, но конкретно в Европа, търпят постоянно промени. Дали защото има първо заради икономическата криза, второ заради навлизането на постоянно все по-мощното навлизане на информационни технологии. От друга страна, пазара е много критичен, в смисъл, че има демографски срив като цяло, намаляват навсякъде броя на потенциалните студенти. От друга страна, броя на местата в висшите училища, това е репрезентативно за България, не намалява. Тоест, всяко едно висше училище трябва да е доста много конкурентоспособно, за да оцелее на пазара и да привлече достатъчно много студенти. Освен това, друга тенденция като промяна може да отчетем факта, че всъщност самите студенти или кандидат-студенти, техните очаквания като потребители на този продукт образование са вече, те са много съзнателни и самите им очаквания са много високи. Тоест, засилена конкуренция, потребителските права на самите студенти. Отново казвам, икономическата криза, която поголовно засяга всички, съответно води до намаляване на държавното финансиране, където има такова. И в общи линии това са промени, които дали на национално или на европейско или дори на световно ниво са драстични и текат в момента и всъщност водят много често до сътресения в рамките на една институция. Дали защото бюджета намалява драстично и трябва да се реагира, дали защото студентите намаляват драстично и трябва да се реагира много бързо, за да може всяко едно висше училище по един или друг начин да запази позициите си на образователния пазар. Тези 28 университета, казвам. 23 университета. 23 са частни, държавни. Идеята на програмата е всъщност да има възможно най-широко покритие, т.е. да има баланс между частни и държавни от една страна, от друга страна баланс между висши училища от столицата и висши училища от отдалечени региони. Така че ние също се опитахме да постигнем такъв баланс в рамките на консорциума. Ангела, например, е представител на най-големия Молдовски университет, който е Молдовския държавен университет, тя е заместник ректор там. От друга страна, в групата от Молдова имаме, например, Държавния университет в Комрад, който пък е съвсем малка институция, т.е. и съответно е в провинцията. Имаме частна институция в Молдова, т.е. опитахме се в рамките на всяка една страна също да постигнем някакъв баланс, за да може, както казах, и резултатите да бъдат показателни за всяка една страна. Да, в рамките на първия ден всъщност от срещата организирахме серия довеждащи лекции по лидерство и управление на промяната и всъщност поканихме представители както на бизнес, така и на академичната общност в България. Професор Румен Гечев, който е професор в Университета за национално и световно стопанство, беше гост-лектор. Както знаете, той е бивш вице-премиер, министър на икономиката и всъщност той говори от една страна за управление на промяната, нещо на предмет, който така или иначе преподава. От друга страна говори за своя опит в управлението на държавната администрация и съответно в ръководенето на един огромен ресор, какъвто е икономиката. Целта на тази серия от въвеждащи лекции всъщност беше да представим различни гледни точки. Тоест имахме, примерно, участници като Румен Гечев, които са, пак казваме, с доста солиден, много изключително солиден управленски опит. От друга страна, представители на бизнеса госпожа Елета фон Масенбах, която е новия изпълнителен директор на Fraport Twin Star във Варна, в летището във Варна и летището в Бургас. Тя е само от няколко седмици в България. Тя всъщност беше също поканена, говори за нейния опит в управлението на промяната. Самата тя е живяла и съответно е работила в Fraport Twin Star в Чили, в Перу, в Филипините и всъщност разказа за своя опит как управлява промяната и как една институция, която се променя постоянно, всъщност отговаря на тези предизвикателства. А други университети, освен Висше училище Международен колеж, български? Не, ние сме водеща организация и сме единствената за България. Мисля, че ние от европейска страна. По принцип, програма Темпус
В контекста на програма Темпус в общи линии има разделение между европейски и неевропейски страни. Като идеята е от страна на Европейския съюз да има възможно най-широко покритие. Така че ние имаме всъщност представители на западноевропейски университети, т.е. ще се опитаме да трансферираме практики точно от там. Има представители на България и на Гърция, т.е. Източна Европа. И всъщност Португалия, Гърция, България отново представляват тенденциите в развитието на висшето образование в Южна Европа. Идеята беше всъщност различни традиции, различни модели на управление да бъдат представени в рамките на Европейския съюз и съответно най-добрите от тях да бъдат трансферирани. Ролята на Висше училище международен колеж в управлението на този огромен проект, той между другото на стойност 930 600, точно сега ще ви покажа цялата сума, смисъл тя има и в презентацията, смисъл почти 1 милион евро, 930 хиляди евро. Грантът представлява 90%, т.е. всяка институция ще има съфинансиране на 10%. Освен доста сложен и комплициран процес всъщност по управление на такъв един огромен проект с толкова много партньори, голямото предизвикателство всъщност пред нас е да поемем ролята на медиатор между страните от които представляват външна граница в Източна Европа и съответно Европейския съюз. Защото, знаете, България е сред най-новите членки на Европейския съюз, страна, която мина или още минава през период на преход, въпрос на гледна точка. И всъщност тези процеси на преход очевидно по един или друг начин се отразяват и се отразиха на последните 20 години на системата за висше образование и я промениха по един или друг начин. И съответно като страна, която е минала през преговорния процес с Европейския съюз, така или иначе има унифицирано законодателство в доста сфери, разбира се, с изключение на образованието. Така че България всъщност от една страна, освен това, разбира се, ние чисто географски сме много близко до тези страни, чисто исторически нашите системи за висше образование имат доста общи черти. И всъщност идеята е, която беше очевидно и одобрена от страна на оценителите на проекта, е, че всъщност ние ще бъдем, пак казвам, медиатор между Европейския съюз и тези страни, като институция и страна, която има опит в преживяването на преход на промените, които се отразяват. Може ли да кажете към кои практики от нашите страни проявяват интерес? В рамките на първите 8 месеца всъщност те ще бъдат идентифицирани. Разбира се, преди да напишем проекта, ние така или иначе направихме обстойно проучване. Специално за Великобритания като добра практика със сигурност ще бъде разработен начина на маркетиране на висшите училища и начина по който те всъщност присъстват на маркетиране, начина по който те предлагат и реализират своя образователен продукт като добра практика. Португалия по принцип има в момента доста, поне в институцията, която е партньор в проекта. Това е Политехнически институт в Браганца. Те имат проект в рамките на 7-ма рамкова програма в областта на IT технологиите и със сигурност ще всъщност разработят добри практики при въвеждането на все по-силното навлизане на информационни технологии в обучението. В смисъл онлайн обучение, дистанционно обучение и така нататък. Гърция, разбира се, най-вероятно ще покаже добри практики, или той ще се опита да идентифицира такива в преодоляването на проблеми, свързани с намаляването на държавното финансиране, което очевидно в момента става факт предвид. А ние по принцип така или иначе в основа ще ръководим целият процес, специално за България, ние като частно висше училище, което всъщност минава през и непрекъснато се развива в областта на интернационализацията и се опитваме да привличаме все повече чуждестранни студенти. Всъщност една от нашите добри практики е тъкмо отварянето към чужди образователни пазари и към превръщането на студентската общност всъщност в изключително многообразна. И това е един от начините всички наши студенти да се чувстват много добре тук и всъщност това да бъде едно желано висше училище. Именно факта, че към момента действително се обучават студенти от изключително много страни и всъщност това е начинът млади хора да дойдат и в Добрич и наистина този град да се оживи. Аз исках да дам също думата, евентуално ако имате въпроси към мен. Какво ви
впечатлява от това, което... Къде си да говори на руски, английски или по-проучи къде? Езиците ги говорим. Нека си говорим на руски, на руски говорим. Если вас интересует, почему молдавская сторона заинтересовалась этим проектом? Нищо не се чува, съжалявам много, ма се мъчки, за какво имат микрофони? Нас заинтересовал этот проект тем, что в Молдове происходит давно уже реформа высшего образования, но в этом году, в 2013, у нас внедряется переход на автономию финансирования. То есть автономное финансирование – это уже большой шаг вперед. До сих пор автономия у нас была вроде как на бумаге, но в принципе особо больших возможностей у нас не было, все ограничивалось тем, что вот эта финансовая автономия закрывала многие возможности. Поскольку автономия сейчас у нас будет большая, появляется вопрос, менеджмент, который существовал, может ли он обеспечить дальнейшее развитие университета? Насколько он соответствует новым веяниям, новым возможностям, новым условиям? Соответственно, могу сказать лишь, что в нашем Государственном Молдавском университете в 2010 году был избран новый ректор, и его программа, его план, стратегия закладывалась в этой программе, закладывались изменения. Причем все изменения были основаны на ключевом слове «изменения», которое сейчас в нашем проекте одно из основных направлений изменения не только в менеджменте, но попробовать изменить и концепцию, и взгляды тех, которые работают в ВУЗе, на то, что происходит в этом ВУЗе, как оно должно быть, что должно быть изменено, это естественно. Менеджмент в первую очередь, причем менеджмент сверху донизу, поскольку изменить лишь верхушку или восприятие верхушки, то, что должно происходить в ВУЗе, это мало. Должны быть изменения и на среднем уровне, там, где деканы, там, где замдеканы, чтобы хорошие вещи, которые спускаются сверху, не были остановлены на нижнем уровне. Естественно, это очень сложно, но тем не менее, имея мандат на 5 лет, господин ректор решил, что надо пробовать, иначе университет останется не то что лидером, он не останется уже лидером, он останется уже аутсайдером, поскольку мы, как страна, хотим приблизиться к Европейскому Союзу как можно больше, наша тенденция стать членом Европейского Союза, насколько это реально, посмотрим. Но, по крайней мере, быть одним из членов европейского образовательного пространства, это уж точно. Поэтому мы должны соответствовать и быть на уровне хотя бы тенденция, чтобы была, чтобы эти условия как бы внедрить. Этим нас и заинтересовало. Плюс лидершип. Как и во всех странах, я думаю, которые внедрили Болонский процесс, это больной вопрос, в принципе. Найти человека, который может, или людей, которые могут вести в конкретном случае вузы по стандартам, международным стандартам, европейским стандартам. Плюс то, что студенчество должно уже внедряться более активно в решение конкретных вопросов, включительно и менеджмент, включительно и качество образования конкретного вуза. И поскольку у нас сейчас представительство студенчества в Сенате от 20 до 25%, естественно, их голос очень важен. И опять же, этот проект был интересен тем, что здесь будут подготавливаться не только, тренинги будут проводиться не только для высшего руководства, для среднего руководства, но также и для студентов. То есть студенты должны понимать, собственно говоря, для чего они сидят в Сенате. Они не просто сидят, они должны принимать какие-то решения, они должны каким-то образом влиять на атмосферу, на те же решения, которые принимает Совет. То есть как бы со всех сторон это было интересно. Плюс еще один фактор, вот этот IT-технологии, которая будет использоваться для создания платформы, в которой мы, как вузы, не только из Молдовы, но из Украины, из Белоруссии, Болгарии, Португалии, Великобритании, Франции, все эти вузы могут обмениваться
очень просто. Это связаться по интернету, да, на этой платформе, обмениваться идеями, обмениваться теми же добрыми практиками, которые существуют, хорошими практиками, которые существуют для конкретных вопросов. Потому что проект затрагивает глобальные для нас вопросы. Нам это было очень интересно, я думаю, мои коллеги из Молдовы подтвердят. Этот фактор был решающим, что да, мы хотим быть партнерами в этом проекте. Плюс хочу сказать, что Кристина, представитель болгарской стороны, была просто великолепна в том, что называется менеджмент проекта. Я счастлива, что у нас такой активный, такой пунктуальный и очень-очень благожелательный координатор проекта. Большое вам спасибо. Если есть вопросы, я попробую ответить. Мое имя Анжела Никулица. Никулица. Заместитель ректора по международным отношениям. Молдавский государственный университет. Само да кажа, на самия флаер да виждате контактите lamanche@vumk.eu, това е имейл адреса на проекта за всякакви въпроси във връзка с разпространението на информация за отворени. И освен това долу виждате и сайта, който ще стартира след 2 седмици. Това вече е одобрение домен, в смисъл гласуван от всички партньори. lamanche-tempus.eu. Това ще бъде уебсайта и съвсем скоро ще бъде активен. Виждате логото, цветовете на проекта, между другото лилаво е цвета на лидерството, а делтата символизира промяна.